назад да дадеш, да се наместиш по-право да дослизаш. А така. Отчатка така. Какво наместване правиш? За да е по-далече от дървото. Екшън! Гледай някой, Да, бе, добре! Десен леко. Сега леко десен. Е така, давай. Леко, леко. Леко. Айде. Не, десен, десен, десен. Много леко е, браво. Браво, браво, там.